И здравейте хора, днес ще играем в DMC на Кито на ОПП и ще скачаме на PvP, ще дам маца няма да с нас. Нали така? Аз съм на... Ядах няколко лега, защото не съм напълни буч, за да мога да спринтвам. Както вижте, скончих и набих едно хубаво комбо на този, което е доста добре. Спре. Лошото е, че той е добър. Шама се скача, защото ми гледат 2 в 1 АРП. Как хора виждат, че какви жалкари са. Това е нещо жалко. Това е нещо жалко. И двамата ще го убия, но ще е малко трудно. Където виж ми щупиха каската. Видях. Съсетови се, нали? Добре, съсетови се. Това нещо не е жалко, просто те почнаха да ми гледат първо 2 в 1, така че аз просто викам помощ. Това е нещо благородно, гъбабо. Добре, така ще играем, бе. Хора виждат, че този малко така странно ме бие. Не знам точно дали е хак, но това ще го решим в последствие. Той е само за мен ли е нок или? Не знам. Само случи каската. Вау, не сложи го, бе. Един дропна. Дропна ли го, бе? Да. Браво. Айде. Айде, той, без каска. Ето още един дропна. Не мога да се рджени, джиджи. Той на миналия така му стана човек. Направо сме хория. Опа. Упс. Сляма с мишка си. Мишка си. И с професионално, бе. Петорен. Клик. Петорен клик. Петорен клик. То така мишка няма, бе. Добре, аз пак пия скачам. Ти гледай, ако пак не скочат. Изчакай, аз трябва да реперна сета. Да, 2 спирити по 2 стрелки. Спешно. Тогава хора, може такова за ивентите да снимам. Но това не се знае всъщност. Това ще изкачат то. Той скочи. Да. Хора, както виждате, то са направо по бой. Там трябва да лега. Хора, както виждате, аз буквално стоя на едно място и не може горкия да ме хитне. На това му се вика просто едно голямо про. Но е възможно да ме килне всъщност. Не, всъщност може и да не. Скачат още двама. Тях е първо, когато скача тогава. Първо вижте какво професионално комбо му изтрясках. Той скачай. Махай се с това професионално комбо, аз малко на то да му правя малко комбо-момбо. I wish on us born in Albi, California. I wish on us born in Albi, California. Много тъпанаците ми играят 3 в 1. Значи шамат са ми прекалено силни за тях. Ти са просто за пъзъл. Хора, виждате, то ще изумре. То ще дропва. То се безкаска. Хора, както виждате, то ще дропне, обаче аз съм безкаска.
После без бутуши. Имам лек. А те там се вкараха. О, Така, без бутуши. там лек. Кой дропна? Там някакъв... не знам. Е. О, то не е Олег, то не е Олег. И не го знае. И щеше да дропне, брат, много яко. Хора, както виждате тук, Надейки. тук меча чупи по-бързо сета. Обаче аз пак приемам лека. Шамате без каска си. Ето, Аз трябва както да ям лек. виждате, ни играха 3 в 2 и ние изразихме за 2 в 2. Както виждате, също и много професионално лагва. Това е нещо непростимо. О, точно дропа. Била ли такова нещо, бе? Добре, ай сприца, бе. О, без каска. О, брат. Аз направо го разкъртих този брат, като само го бия. Гачо, бе. Без панталони си. Опа. Без 6 флейци. Аз трябва да дам лек. Бързо, бързо. Ой, ядох лек. Бях на 2 сърца. Аре, бе, късти, лайното ми бе. хвали поизънка, но това не е Ей, проблем. Ей, изрод. Ей, изрод. Нещо дропаш ли, бе, изрод? О, то се е без бутуши. А той я дропва. О, то с без панталони и без бутуши. Там без панталони в момента. И то ще дропне. На то му почупих честплейта, той още нищо не ми е щупил, брат. Охо, точно така, в паяжинката. Точно то. Аз трябва да дам лек. Аз имам спитка, да имам. Опа, без панталони са. Аз на то с няколко сета вече му щупих. Той горки едва ми е щупил един сет. На клипа ще го видиш, човек. Как го бие направо. Точно. Точно на клипа ще види какъв хак съм, човек, нали? Вой човек някакъв ме бутна в капана. Махай се. Някакъв ме почна в капана мене. И ще умра от него. Да скоча ли аз? Желателно. Защото той доста бързо ми подчупи сета. Добре, хора, виждате, че пак ми играят 2 в 1, което акт много го дразня. Това е ловска постъпка просто. Това е ловска. Не, аз дропвам. Я ще дропна, брат, аз съм паежа на конец тапанарски начин, то по средата някъде. О, брат, то го дропнах. Да, ма сега как... Пи, да им хелпнеш. Брат, как го дропнах? Мислех, че аз ще дропна. Брат, между ако дойде другото- да хепнеш, ще дропна, наистина, защото имам само един сет. Аз дропвам. Добре, измахнах се. Добре, кой ми ще приказката. Хора, виждате, това е нещо много новско. Са 2 фени, така да ти играят. Не ми се О, вижда. видях ви. Аз трябва да се измъкна. Видях да ви. видиш. Ай, ще му се обърна, колкото дължи. Аз човек, трябва само един да вкарам в капана. Или си раме, кому? О, то с без пътуши и без каска, брат. О, то сумера. Без косъм. Насред колата, дай напред, по-отдесно на тури. Съм ял лек и ще дропна. Дръж, не сега На всички, че да си жив и здрав, всичко най-най. Поведа, я па дръж. О, то сумря. Роко, да хилпнеш бе, човек. Мен ме вкараха в капана. Пак ли, бе? Да. Не, брат, и аз качвам при тебе. Ама кой не мога да кара, да не кара? Туря плътно, сега като мине с колото вътре, пойде боята или я мине в топата, Това бутна го гледал. нещо много лудско. Екстра, точно на средата и от десни. Това не е точно проблем. То дропва. Аре, дропна Трябва да взема още. каски, бате, трябва да взема Абе, каски. спете ли шофьор, това ти кажа, жена шофьор и не е шофьор. Дайте. Давай, отивай, обирай, ета ми. О, тук що дигнах и акробатик и sword skill. То не е Олег, то не беше Олег. Каски, добре, взел съм каска. Аз гледа. Право. Без бутуши, докато го кажа. Без батуши. Ти докато кажеш му почухме. Опа, още някакъв идва. Боко. Какво О, искаш? без каска. Поле, разбиле. То сме набинало брутално комбо, бе, майка. О, то дропа. То вече няма каски. А Обаче аз ще дропна. от този по-е за няма човек. Аз на този бати комботата му бия.